Основателя на Spotify се казва Даниел Ек. Даниел Ек, аз имах една среща с него преди време и той вика, виж какво, като стартирах бизнес на 20 години, си мислих, че най-важното е колко кеш имам. Като станах на 30 години, си мислих, че най-важно е каква ми е стратегията. Като станах на 40, си мислих, че най-важно е културата на фирмата. Културата на фирмата е едно от най-трудните неща на създаване. И хората имат грешна представа какво представлява културата на фирмата. Културата на фирмата са поведенията на хората. В нашата фирма се държим така и в нашата фирма никога не се държим така. Ще дам един пример. В нашата фирма ядем само здравословно и ходим на фитнес и в нашата фирма никога не пушим и не пием Кока-кола.